Здравейте! Тази ситуация не ми се беше случила, но се случи. Дойдохме да стреляме с един приятел, обаче съм си забравил зарядната станция. И сега ще ви покажа с подръчни материали как ще се опитам да заредя пушките. Бем се приближи. Ще пробвам да ще сложа на бутилката и тази джиджавка, която я ползвам за зареждане на бутилката. Ето, слагаме. После, за да продължим, ни трябва маркуч. Намерих един маркуч, който съм го ползвал за водолазни изпълнения. Стария маркучен, но му няма нищо. Ето, слагаме маркуч. Така, маркуча е сложен. Сега обаче ние ще заредим, да кажем. Ами как ще? Изпуснем въздуха от бутилките. Някога бях купил и това филтърче с клапан за изпускане от Алито, от китайците. Ще го ползваме и него. И накрая слагаме накрайника за зареждане на блица. И го слагаме в пушката. Ето. Чакай сега, за да мога да виждам. Ето цялата система, да видим сега какво се случва. Не съм е затворил. Оп. 250 атмосфери. Ето, че пак заредихме пушките, без да имаме зарядна станция. Такива ми трябват. Сега ще почнем да стреляме. Там ще направя още един клип. Но това е за начало. Чао, чао!